коледен дух превзе фермерския пазар пред Земеделското министерство. Да сложим българска биологична храна на трапезата си за коледните и новогодишните празници. Този апел отправиха земеделците. Според тях така ще бъде направен здравословен подарък за семейството, а от друга страна се стимулира българското земеделие. Фермерите бяха подготвили специални коледни кутии с биологични продукти и храни. По традиция за Коледа трябва да има елха. Съветът е тя да бъде жива, защото по този начин човек има принос за опазването на природата. Така не се изсича дърво, а напротив, елхата в саксия бива засаждана. Имайки предвид климатичните промени и замърсяването и унищожението на природата днешно време, хората са запознати. Истински живата елха, тя е най-яркият символ на светлия християнски празник Коледа. Тя е на всичките снимки семейни, центъра на празника и накрая да свърши кофта за боклук е много тъжно. Изключително жалко. А относно пластмасовите елхи, аз лично изобщо не съм фен. Знаем в момента пластмасата е най-големия замърсител на планетата и купувайки така пластмасова елха, само стимулираме това замърсяване. За първи път на фермерския пазар участваше Шапкар, един от последните останали у нас. От 25 години Ирина Сърдарева създава ръчно произведени шапки. По думите й, шапката е вечно моден аксесуар, а през зимата ни топли. Аз казвам така, не шапка прави човек. Човек трябва да изиграе роля, човек прави шапка. Както вие с тези шапки сложихте, вие изигравате една роля и ви отива. Затова казвам, примерете 20 шапки, намерете ролята, излизайте с нея. Но можем... Не аз съм го казала. Живота е един театър. Защо да не изиграем няколко роли? От българската фондация Биоразнообразие представиха продукти, произведени с грижа за опазването на околната среда. Екоорганизацията извършва дейности за опазване на птиците и Атанасовското езеро край Бургас, което е една лагуна за добив на сол. В Атанасовско езеро имаме дейности за опазване на птиците основно, защото то е важно място за и резерват, природен резерват, поддържан за опазване на птиците, но има и много видове растения и животни, които обитават района. Добива на сол в Атанасовско езеро не пречи на тези птици и затова ние подкрепяме както солниците, така и самите местообитания на животните растения там. От фондация Биоразнообразие изненадаха потребителите с красиво оформени коледни кутии с сол от Атанасовското езеро и биопродукти. Именно по Коледа хората е добре да помислят и за отношението си към храната. Добре би било да се храним по-здравословно. Мед, билки, чай. Чудесна комбинация по коледните дни, предпазваща организма от болести. Медът подсилва имунната система. Той си е полезен и в зиме, и лете. Като най-важното е, че самите пчели са разпаднали сложените захари на прости и по никакъв начин не се натоварва организма да преработва захари. А тук са разпаднати от пчелите, освен това има много витамини също в него. Прополиса също е уникален продукт. Най-вече зимните месеци прополисът си е естествен антибиотик. Освен това, комбинацията мед-прашец и пчелно млечце е страхотен имуностимулатор. В зимните дни и различните видове чай имат своя принос за здравето на хората. България е известна с пиринския си чай. В нашия край не случайно му казват и билката за всяка болешка, защото има способността да атакува болката там, където е в организма. Чисти също тежки метали, токсини, които са натрупани в организма. Една от малкото билки, която може да се прави чай на деца под 3 годинки. И така, на Коледа подаръците не трябва да бъдат само вещи или прибори за дома. Да, не може без тях, но ще е хубаво да изненадаме любимите си хора също с вкусна и здравословна храна. И най-важното с обичта си към тях. Нека им подарим любов и уважение и ги зарадваме с възможността да благодарим и да простим.